Ако пуснете боулинг топка и перо едновременно, кое мислите, че ще падне първо? Боулинг топката, нали? В продължение на 2000 години човечеството е вярвало на Аристотел. Той е казал нещо, което звучи логично. Тежките предмети винаги падат по-бързо от леките. И наистина, докато перото се вее във въздуха, топката вече е ударила земята. Но ако пуснем тези предмети във вакуум, какво мислите, че ще се случи? Галилео си е задал същия въпрос, защото смятал, че падането не зависи от теглото, а от въздуха, в който се намират. За да докажем, че Аристотел греши, отиваме в най-голямата вакуумна камера на света. Тази на НАСА. И изсмукваме целия въздух с мощни помпи. Гледайте внимателно. Без въздух перото и топката падат абсолютно еднакво. На гравитацията не и пука колко тежите. Единствената причина перото да е леко е атмосферата, която дишаме.